Здравейте, отговарям на някои въпроси, които скоро получих през платформата TikTok. Именно хора ме питат, че са с запорирани сметки. Възможно ли е да получават трудово възнаграждение по сметка Revolut? За съжаление, отговорът е не. Не можем да получаваме трудово възнаграждение по сметка на Revolut, тъй като Revolut не отговаря на българските ни европейски стандарти. Тоест, работодателят е длъжен да осветлява преводите, които излизат от юридическата му фирма към физически и изпълнителни лица, т.е. към служители, работници, по банков път или друг метод за плащане на ръка, където в повечето случаи е на ръка, но с официален документ, ордер и така нататък. За съжаление, не може да се получават пари по Revolut, както обясних преди малко. Те трябва да са подвластни под БНБ и според българското ни и европейското ни законодателство. За още правни въпроси пишете или се обадете на посочения телефон.